На 4 юли здравейте! Гледате всеки следобед с мен, Криси. Аз съм Кристиана Стефанова, ваша компания в следващия час. Започваме с една рожденичка. Иконата на италианското кино Джина Лолобриджида празнува своя 90 годишен юбилей днес. По този повод в Рим ще се появи нейната последна скулптурна работа. Преди 30-на години Джина се отказа от ролите в киното, за да се отдаде на изкуство, където също жъне сериозни успехи. Тя не обича да говори за възрастта си, но аз смятам, че в нейния случай красотата и стила не се интересуват от цифрите. Обича да казва, че днес не празнува своя 90-ти, а 3 по 30-ти рожден ден. Пожелаваме и още много дълги години да твори и да бъде символ наистина на женската красота и стил. Сега вижте и темите, които ви подготвихме в днешното издание на предаването. Във всеки следобед с Криси във вторник ще видите. Защо голяма част от двойките се разпадат, когато мине периодът на влюбването? Страхът от обвързване или търсенето на нови тръпки и приключения са причината за връзките еднодневки. Психологът Елена Димитрова Ангелова в рубриката Мечта за бебе. Приключи най-големият, най-цветният, най-забавният и най-достъпният фестивал за здраве и балансиран начин на живот в България, който се проведе през уикенда. Посетителите успяха да се включат в десетки лекции, спортни класове, работилнички, спорт на открито, масажи, техники за релакс, консултации и много други интересни забавления. Какво още се случи в Южния парк, разказват организаторите на събитието. Тя е вокален педагог в 3-4 сезон на X-Factor България, където е в екип с големи имена като Дони, Любо Киров, Джеймс Артър, Васил Найденов, Люси Дяковска и още много любими изпълнители. Работи с талантливите Михайла Маринова, Кристиян Костов, Невена Пейкова, Жаклин Таръкчи, Дара и други таланти. А днес в рубриката ни лица Искра Милкова представя новата си самостоятелна песен «Така е добре». Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Заповядайте в нашата страница във Facebook, всеки следобед с Криси, изписано на български език. Добре дошли сте и на нашата електронна поща, всеки следобед @kanal3.bg. Ако вече сте на плаж и нямате достъп до телевизор, гледайте ни наживо в нашия сайт kanal3.bg. Сега продължаваме с рубриката ни Мечта за бебе и днес ще си говорим за разпадащите се двойки. Защо партньорствата не оцеляват или изпитват сериозни затруднения, след като мине фазата на влюбването? По тази тема ще си говорим с психолога Елена Димитрова Ангелова. Ели, здравей! Здравей, Криси! Знаеш ли колко често идват жени, които казват, че нещата при мен се случват по един и същи начин? Харесваме се, заживяваме заедно, всичко е прекрасно, аз го мотивирам, аз го нахъсвам и после той си тръгва. Всъщност, една от причините връзките да се разпадат е, че ние имаме някакви очаквания, свързани с предишни преживявания. Тоест, когато вече веднъж ти се е случило нещо и имаш очакванията след това да се повтори същото, даже не очакванията, страховете, реално ти започваш да виждаш в света около теб това, което ти се случва с партньора, потвържденията, че този предизвестения край е съвсем близо. И всъщност цялото ти поведение, това, че ти си на штрек и действително очакваш да се случи същото, помагат същото да се случи. Тоест, когато имаме някакви скрити убеждения, някакви вярвания, които носим в себе си, дори на ниво от ранното привързване още, дори да няма нищо общо с партньорството, ние успяваме да направим така, че тези наши страхове, тези убеждения всъщност да получават потвърждение от нататъчните ни изживявания. А всъщност, както сме си казвали и друг път, това как ние се свързваме с другите се определя още през първата година на нашия живот. Така че наследството съвсем ранното тук има отношение. Има го и другото нещо, което също е било предмет на теми, които сме правили. Това с натискане на бутоните и когато партньорите взаимно си натискат бутони или пък отварят стари уж зараснали рани, наистина е много трудно да се свързваш. Имаше едно време една песен «Стари рани». Да. Не, я знам тази песен, но добре. Мога да ти
изпея, обаче имаше песен, която така се казва. Всъщност, идеята е следната. Хората понякога се привличат заради това, че са много различни. Остават заедно заради подобието. Обаче, ако има само подобие, без да има никакви разлики, много бързо си умръзваме. Всъщност, ти от самото начало се чувстваш прекрасно в компанията на този човек, само че обикновено липсва страстта. А всъщност, кои са компонентите на една истинска връзка? От една страна, да го има, да има интимността, т.е. да има доверието между нас, приятелството между нас, така че да бъдем себе си, без да се притесняваме от оценката на другия. От друга страна, да има страстта. Този човек да ни привлича сексуално, да ни вълнува, да пали кръвта ни. И от трета страна, да го има, как да го наречем, дълг ли, бизнес план ли, но това, което е отговорността. Идеята, че ти правиш неща за другия, че имате, да речем, общ бюджет, общи планове, общо жилище и всъщност ти си верен на тези, на тези неща между вас. И се смята, че една връзка може да съществува, ако са на лице поне два от тези три компонента, които аз... Според мен са много повече, ако искаш аз да доизброя останали, които ми идват да на прима виста, но... също толкова важни. Изброй, ако искаш. Срещам се, ние отново сме го говорили, ценностите, гледането в една посока. Това е по-нататък в темата. По-нататък в темата, добре, слушам се, тогава. Разбира се, че ценностите също са важни, но, но тук може, те могат да се отправят към първата точка. Тоест, приема се, че ако ние можем да бъдем интимни с някой истински, така че да бъдем приятели, така че да се чувстваме добре в компанията, ние много често имаме общи ценности. Затова не ги подчертавам отделно. Ако ги имат всичките тези три компонента, то тогава имаме истинска любов. Има какви ли не квалификации. Но факт е, всички знаем, че фазата на влюбването е различна от всички останали фази в любовта. Дали трае 3 години, дали трае 3 месеца, това е много относително. Въпросът е, че тогава ние се отнасяме към другия с една обсесия. Тоест, хормоналният баланс в организма, когато си наистина влюбен, прилича малко на баланса на хормоните, който има при обсесивно-компулсивното разстройство. Тоест, или наркотичната зависимост. Отчасти. Тоест, ти си обсебен от другия, ти мислиш за него. Доказано е, че когато хората са влюбени, ако ги поставиш един срещу друг и се гледат примерно 2-3 минути в очите, техният пулс се уравновесява. Разбираш ли за каква симбиоза става дума? А ако хората са просто приятели, дори много да се харесват, това не се случва. От друга страна, реакцията на организма, тези пеперуди в стомаха, които ние определяме, ох как въздъхна, което ние определяме като нещо много хубаво и вълнуващо, реално ние имаме тези пеперуди в стомаха, в ситуация. Ситуацията би се или бяга, т.е. когато нещо много сериозно ни заплашва, обаче ние тогава ги четем като гадане, като нещо не е наред. Т.е. това, което ние даваме като значение на симптомите в тялото, променя начина, по който се чувстваме в резултат от тях. Тъй като е това влюбване, първо човек е малко като на изпит, опитва се да се представи в най-добрата си светлина, после се опитва да... така, да вижда и партньора в най-добрата светлина, дори да забелязва някакви мънички неща, не им обръща внимание. Обаче, всъщност, в тази фаза на влюбване се определят границите в нашата връзка. И ако до този момент ние летим на вълшебно килимче някъде там в един розов облак, е възможно ние всъщност твърде много да сме се напаснали според партньора, т.е. да сме се направили такива, каквито не сме. И ето тук вече идват ценностите. Защото дари една влюбеност ще премине в любов, едно от основните неща, от които зависи, е до каква степен ти обичаш и уважаваш моите ценности и до каква степен аз уважавам твоите ценности. И нещата опират до там, че хора, които идват от различен живот, от различни семейства, в началото са до голяма степен склонни да сложат един вуал на всичките тези различия. Когато обаче нещата опрат до съвместно съжителство, до обич, а не само до влюбване, до любов в нейната пълнота, тогава вече ценностите са много важни. Защото, както сме си казвали и друг път, аз разбирам дали
дали ти обичаш мен, според това дали ти обичаш и уважаваш моите ценности. И тук, когато вече има тотално разминаване за ценности, да речем, аз обичам да си купувам книги, да се обучавам, аз давам за обучение много пари. Ако за моя съпруг това не е ценност и той всеки път ми се сърди и ми обяснява, да речем, че не знам... Че си прахосница. Че съм прахосница или че с тези пари трябва да се купи кола, да речем, тогава, тъй като това е извън моите ценности, това е много сериозен конфликт, защото моето е извън неговите ценности, неговото е извън моите ценности. И ако той не ме подкрепя в това аз да купувам книги и нон-стоп да се правя библиотеки в различните места, където можем да ги правим, аз бих се чувствала много обидена, обезличена буквално. Така че ценностите са нещо изключително важно. И тук вече идва и ролята на мечтата за бебе като наша рубрика. Когато моята ценност е аз да имам дете, да имам семейство или да имам 5 деца, а неговата ценност е да обикаля по света и това с децата не е много ясно дали му е важно изобщо, тогава имаме сериозно разминаване на ценности. Ценностите се предоговарят. И тук вече стъпваме на това какво значим ние един за друг. Колко важна си ми ти на мен, така че аз да се опитам да съгласувам своите ценности с твоите, без да имам усещането, че правя компромис. Mm-hmm. Или че правя жертва. От друга страна е много трудно в началото на едни отношения, когато наистина си в еуфорията и в пеперудите, да говориш за ценности, да говориш за бъдеще, за очаквания, за това, което ти е важно. Въобще не се знае дали отношенията ще стигнат до този етап. Но когато стигне до този етап, повечето хора и тогава не ги правят всичките тези неща. И всъщност се увързват в едни връзки, за които не е ясно на къде вървят. И единия, а може би и двамата по свой начин, стават тревожни за това, че не знаят какво предстои, че няма някакъв план за бъдещето, който поне да е схематизиран, че ние правим това, това и това, надяваме се да постигнем това и това. Другия препъни камък към така преминаването в нататъчните фази на любовта е свързан с нереалистичния образ за другия, който ние носим. Много проекцията често го на правим. На принца на бял кон и на принцесата в партньора от среща. И това, и проекцията, примерно, на родителя от другия пол върху този мъж или пък съответно жена. И проекцията просто на идеала, който носим ние в главата си. Всички и сравненията с предишните партньори, предполагам. Да, и ако питаш какво би било най-добре, може би е комбинация от добрите качества на всичките 5 предишни партньора. Вече ако са 50, става малко по-сложна сметката. Но такива варианти идеални не съществуват. Обаче ние така добре сме се напомпали с романтични филми, с романтични книги, с романтични представи за света, че очакваме, че това е реалността. И когато се сблъскаме с ежедневието и когато махнем розовите очила, се чувстваме лично обидени и засегнати. Защото какво имаме? Наивното очакване, че той трябва да прави това, което аз искам. Тоест, че другите са ни длъжни по някакъв начин да ни дават нещата, които ние искаме. Само, че това е едно изключително егоцентрично поведение към останалите. Много често хората влизат във връзка буквално с затворени очи. Толкова много живеейки във вътрешния си свят, че изобщо не отбелязват нуждата на другия. Те просто си взимат това, което искат и очакват, че другия трябва да бъде доволен. Тези неща, разбира се, зависят и от характеровата структура на човека. Тоест, нито едно от нещата, които казвам, не може да важи за всички, но всеки пък може да се поразпознае в някое друго нещо. И става така, че ние тръгваме с голямата кошница, в която очакваме, че другия ще ни откликва, че ни е длъжен, защото нали ни обича. Само, че другия не е нито мама, нито татко. Отгоре на всичко, другия си е индивид със собствените нужди. И грешка би било, ако ние изцяло забравим собствените си нужди и тръгнем да откликваме пък на другия. Защото тогава се получава една зависима любов, която в общия случай пак няма много стабилен хепи-енд. На мен много ми хареса. Наскоро прочетох една статия, в която се правеше паралел между две песни. В едната, в която се пее, че любовта е всичко, от което имаме нужда, а другата, в която става дума за това как любовта не е достатъчна. И всъщност трезвата преценка за любовта е наистина такава, че не е достатъчно просто да се отдаваме на емоциите си, на
на химията, ако липсват някакви други допирни точки, чисто от такава екзистенциална тематика. Но от друга страна, от това, което виждам в работата си с двойки, пък когато съюза е плод на чиста математика, нещата пак не се получават. Тоест, ние търсим подобието, но търсим и различието. И богатството на нашата връзка идва от нашите различия. Не е лошо да имаме различни ценности, не е лошо да имаме различни качества. Всичко това обогатява връзката ни. Стига да можем действително да предоговаряме и да не приемаме това като някаква доза компромис, като нещо аз жертвам себе си за другия. Тоест, да бъдем внимателни къде е границата. Защото не, че всеки двама души могат да създадат връзка, която да прерасне в голяма любов, но пък има много хора, които имат възможност да изживеят голяма любов и заради някакви предварително зададени представи, параметри, критерии в себе си, спират тази възможност. Или заради данък обществено мнение, защото заблуждавайки се, че моята ценност започва с думите «трябва», тогава аз съм склонна да изпълнявам това, което обществото изисква от мен. Трябва мъжът и жената да имат 3 години разлика в полза на мъжа. Той е с примерно 7 години по-голям от мен. Не става. Или пък обратното. Тоест, някаква математика не може да бъде гаранция за щастлива връзка, нито това, което са ти казвали, че трябва, нито това, което обществото очаква. Добре, а къде е баланса между разума и емоциите? Защото безспорно и двете неща са безкрайно важни. Знаеш ли, аз мисля от одеве върху това, което каза за двете песни. Аз смятам, че любовта е всичко в крайна сметка. Защото пък прегръдката, докосването на човека, който е любим за теб, лекува и главоболие включително. Тоест, отново сменя баланса, химическия баланс в организма. Отгоре на всичко попаднах на едно изследване, което е правено, ако се не лъжа, в рамките на 75 години бяха обхванати много хора. И всъщност преобладаващото мнение на хората е, че любовта е най-важното нещо в живота. Но не е само това. Но не е веднага само да вършим изречението, иначе съм абсолютно съгласна. Но не може да бъде единственото. Mm-hmm. Тоест, ако аз не срещам любовта, е добре да се замисля, както представихме нашата тема, къде са моите страхове, дали имам страх от обвързване, дали съм твърде егоцентрична, дали имам свръхочаквания, защото много често и свръхочаквания. Просто няма да забравя, така даже се спомням си от кой град беше момичето, което така помоли за консултация Skype, за да ме пита, според мен нормална ли е ситуацията, в която приятели, освен че учи, така една сериозна професия, работи с цел да осигури общо жилище, предложи ли е брак и всичко останало, но не е романтичен. Той не носи цветя. Да, но ако за нея това е важно и тя не може да се почувства щастлива без тези цветя. Но той знае ли, че за нея това е важно? Ето, тук идва комуникацията, за която всеки път говорим. Тоест, когато някой има нуждата, той прави движението. Mm-hmm. Когато за мен е важно да ме гледаш в очите, аз казвам, Кристи, гледай в очите, например. Или, моля те, купи ми цветя. Защото противното е да имам аз свръхочакването, че другия има някакви антени, mm-hmm. с които той не стига, че се занимава и е наясно със своя вътрешен свят, вижда всичко, което е в реалността около него, за да не го удари кола. И отгоре на всичко тези антени улавят всичко, сканират просто вътре мен самата и преди аз да съм си помислила каква ми е нуждата, той е отгапнал. Ето, това е една такава женска заблуда, изключително често срещана, че мъжете, ако истински ни харесват, те трябва да могат да усещат нашите нужди и да знаят какво е вътре в нас и да го правят интуитивно. И особено, знаем, когато мъжете ние не са на интуитивните същества в света. Точно така, и особено когато пък ние нямаме връзка с собствените си нужди. Още нещо много важно. За да имаш истинска любов, е нужно самият ти да си истински. За да можеш да влезеш в контакт с другия, трябва да познаваш себе си. И като познаваш себе си и характеристиките на твоето същество, на твоята личност, тогава ти нямаш от какво да се стремуваш. Тогава можеш да се покажеш. Защото след като се познаваш, се приема, че си се приел. И няма защо да бягаш от други и да се правиш на някой друг. Защото знаеш и предимствата, знаеш и недостатъците си. И когато имаш тази толерантност към себе си и към собствената си личност, можеш да имаш и към другия. И да му позволиш и той да има недостатъци. И мъжете душа носят. Добре, Ели, аз много ти благодаря за днешната рубрика. Психологът Елена Димитрова Ангелова в рубриката Мечта за бебе по темата за влюбването и следващите фази на любовта и отношенията между партньорите. Вижте темите, които предстоят.
Във всеки следобед с Криси ще видите още. Приключи най-големият, най-цветният, най-забавният и най-достъпният фестивал за здраве и балансиран начин на живот в България, който се проведе през уикенда. Посетителите успяха да се включат в десетки лекции, спортни класове, работилнички, спорт на открито, масажи, техники за релакс, консултации и много други интересни забавления. Какво още се случи в Южния парк, разказват организаторите на събитието. Тя е вокален педагог в 3-4 сезон на X-Factor България, където е в екип с големи имена като Дони, Любо Киров, Джеймс Артър, Васил Найденов, Люси Дяковска и още много любими изпълнители. Работи с талантливите Михайла Маринова, Кристиан Костов, Невена Пейкова, Жаклин Търкчи, Дара и други таланти. А днес в рубриката ни лица Искра Милкова представя новата си самостоятелна песен «Така е добре». Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.